Добре дошли от той чисто в клипка и днес продължаваме Garden of Banban поредицата. Не съм забравил за нея, така че чакаме New Game. Ако ви харесва Garden of Banban поредицата, ударете по един лайк, абонирайте се и сега да видим къде сме. Така, има някакво кралство. О, отвори се портата. О, хлюба. Няма го. Тук има... Какво е това? Кенгуру ли? Не можах да го видя. И почваме в четворката. Вече. В смисъл Garden of Banban 4. Ето ни. Къде ни е? Добре, какво трябва да правя? Мале! Нещо ни гони! Не можах да видя какво е. Да, тичам. Давай! Давай! Мале! А къде? Добре. Мале, не можах какво ни гони, дано да видя някак си. Мисля, че някакво... Видях само, че има две глави. Май онова чудовището от трета част с фойерверките. Тичай! Тичай! Давай! Ето! Това е безопасно място. Давай! Спасихме се, май. Сега какво ни е гонило? Мале, това колко е тежко. Това е част 3 там с фойерверките, чудовище. Не! Ще ме хвана ли какво? Не ме хвана. Добре, дрона е тук. Тебе... Аха. И сега това се отваря. Добре. Ела. Сега... Какво има тук? Да, знам. Аха. Добре, оставяме те тук, за да не можеш да паднеш. И сега това тук. И дрона. Така ли? Това е прекалено лесно, бе, хора. Добре. Какво има тук, бе? Невидима стена. Ново дистанционно. Фак. Какво стана? What? Някой ни влачи. Къде отиваме? Отиваме в тъмнината. Сега тази невидима стена изведнъж изчезна. Добре, къде отиваме? Ехо, игра. Лайкче надолу. Дистанционно. И лайкче нагоре. Ударете лайка нагоре. Шерифа е тука. Сега го видях. Ето го, ако го видите пред нас. Да. Вие може да ударите лайк бутона. Добре. Не, брат, не знаех. Добре. Това бях аз. Да, аз бях. Добре. Добре, кой е другия си? Да. Имал съм. Really? I'm surprised you're still in one piece. Да, нали? Have you ever come in contact with the threat shown on the board? Да. Само ми е чудно този шериф сега дали е добър или не. Have you ever come in contact with the threat shown on the board? Хора, това е новото чудовище. Камо не. I thought so. You must have come from the floors above. Хора, това е новото чудовище в чаптър 4. Have you ever come in contact with the threat shown on the board? Бихме се даже с него. Sixth question. Have you ever come in contact with the threat shown on the board? Ти си тука, така че бих казал да. I could tell something about your answers were fishy. All right. Ето те, бе, брат. Какво лъжа? Да, ето го, дистанционно. Ето го. Това са вратите, май. Ако не се лъжа. Много си голям, бе. Да, ти си шериф. Дрона ни е там.
know Има what? нещо. Follow me. Виждате ли, там има някакви бележки. It's not very safe out. Там виждате ли? Не мога да видя какво е. Добре, трябва да го следваме. Къде отиваме? Here. It's not very sturdy. Добре, къде отиваме обаче? Чудно ми е. Защото е тъмнина тук. А това е кралството май. Ето това вече бяха вратите. Него са го сили. Вижте. Ти имаш така Welcome карта. to the kingdom. Да, това е кралство. Мале. От това бе. Ето го това кенгурото. It's not Всички up to me to decide са what to тук, do, освен това partner. кенгуро. Това е ново. We need to talk to the queen. Ето го And when we кенгуро. do, show respect. Това е краличета. Добре, трябва да покажем уважение, така ни каза. Здравей! Добре, значи това е новия герой и шерифа трябва да са тихи. Мале, колко ги ванилме това бе. Има някаква карта. Добре, не мога я взема. Ето го. Your Сега какво? Majesty, I've finished interrogating the new captive. Ние сме нов How would човек. you rate the fruitfulness of that interrogation? On a scale of 1 to 10. Може ли да ударим? 0. They don't talk much. And I think Hey. they came from the surface. От 1 до 10 ни рейтнаха The 0. surface? Ще удариме There's шериф. one. Did they say what they're doing down here? I'm afraid not. Удари шерифа. A worried parent can spot another worried parent. Ние сме from тук a за mile. децата ни, просто ни ги дайте. I've heard the screams in the crash from above. You're here in search of your child. Каква катастрофа, не мога да се You сета. won't find them. Most humans have ceased to come down to this floor for quite some time now. Добре, значи няма как да ни помогне кучето. Трябва да отидем нагоре и там би трябвало да са децата ни. Значи това е кралича Баунселия. Добре. Да, шериф Тостер. Това е Тостер. Добре. Може да ти вземе дрона короната? Не. Not too well. It's missing some crucial parts. Сега нека познаеш, слава му помогнем с частите, нека познаем. Yes, Your Majesty. I Знае. was previously too occupied to go and collect them. The coming hours will be rough for us all. But this is not your battle, parent. Това битка бе, човек. Accompany the parent and go grab the missing parts. Да, сега слава му But Your помогна. Majesty, we should be focused on protecting you. You win. А! Once you choose Фунова е the там долу бе. parts in hand. Виждате ли го? Там. Да, сега му помогнем, както и си знае. You heard the lady. Да, Head to the знае. station, partner. Фунова е там бе. Стейс. You get Птичката. by too well Къде for отиде someone бе? who doesn't utter a Видя... word. Ето те. You know that? Вау! Видях я. Maybe I should talk less and see where that gets me. Добре, къде е Much сега of what та the Queen has said автогар, really как го downplayed our наречем? situation. We're in trouble. На къде шериф A е? lot of trouble, partner. The Queen's проблем? jester has gone rogue. No matter what happens, И той е на свобода. must not make А! the Queen laugh. Е тук без охлюв. Otherwise, what's in her Да, pouch ето escapes, тук. and Е we тук all от жаден die. начин мисля, че охлюват. Това какво е бе? До затвора. Това какво е? Не мога да го взема. Странно. Той отиде на тука. Къде на тука бе, човек? Къде? Това какво е там бе? What? Това бе? Това е някакъв... Някакво метро ли е? Какво? То се издирва. Значи... The трябва да three parts отидем of the ето elevator тук. are scattered across 3 stations, which А, you can get to той е. using this old transport system. И карта.
I believe it's Добре, 2 tickets мрадни. per router. 2 for me, 2 for you, and 2 for little B here. Ако искате го There should be прочетете, това some си scattered паузира. around here. Джестъра! Омага хора! Джестъра! Отиде на някъде. Добре, тлят ни 6 билета, защото по 2 билета на човек, което 2 по 3 прави 6. Тук видях един. Аре мини! Мале е та птича. Това ли са? Не ги броя. Мисля, че е това. 1, 2, 3, 4. Още 2 ни трябват. Тук има един. И някъде другаде. Тука? Да. Добре. Събрахме ги. И ето би трябвало да пътува с нас, казва шерифа. Да, ето идва. Добре. Значи, ventilation сектора, там има някакви вентилации. Очамало ви казва. Добре. Така. Към... Нали е жълто? Да, жълто. Птичите сама. Добре. What's a massive bipedal toad with a hat protecting a giant purple kangaroo queen for? After I was thrown down Мале, here by колко your сме kind бързи. like I was trash, I was hopeless, Мале, cold, колко е and дълго miles това бе, away from the човек? promised surface. Long story стигна. short, I was Са found and видиме accepted ли at my lowest. сега тук това? It was then that I declared myself the ultimate Колко е protector of the надалече. queen. Не знам дали It's го a cause виждате, но worth fighting аз for. виждам чак къде е тази Good-hearted станция. individuals deserve Ако това protection. спре, мисля, че сме на станцията. Да, ето го дрона. Почти сме тук. Да, ето ни. Това спира. И сега тук има някакви вентилации. We're И here, лела да partner. не си само. Let's get this over with. Добре. Джестъра. Бутон. The part we need Добре. should be in the administration room, within the ventilation corridors. But it looks like the door's locked. Ето отключих я, бе, човек. Какво е заключено? Няма ли да се отвори? Дрона. Ето, там. И после тук би трябвало. Човек, сегуваш ли се? Удари го. Добре, сега е... То тук не е светло. Кой се отвори? Това. Какво има тук? Пиле, ела. Не знам какво има там, ела. Не ми дава, супер. Какво има тук? Oh, what? Не! What's happening? Какво? You stay in there and don't move. I'll figure out a way to get the door open. Мале хора, много е тъмно. Чакайте да вдигна светлината. Много е тъмно. Едва виждам нещо. Там има нещо. Това е някаква... Хора, това не е змия. Това е ръката на Джинстъра! Бягай! Отвори! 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 Съм хвана! Toad stars never disappoint, partner. Така бе, така. That, Махай my се. friend, was the gesture I was така. talking about. Чайте да не ни затвори AKA пак. bitter giggle. Това се отвори. He now knows we're not in the kingdom. Let's grab the part Oh. and get out of here. Значи, ако има нещо в шахтите и тази птича прави звук, значи има някакво чудовище в Wait. шахтите. I know my enemies. We're being stalked. Тук е... These vents are interconnected. Тук е... They make Оп, perfect traps. издаде звук. I'm sure there's a way we can tell which ones are rigged. Издаде звук, Just което need to означава, че figure има it out. чудовище. Тук. Тук е безопасно, добре. Чайте тук да видим. Добре, тук не е безопасно. Тук. Добре, значи е другото, защото и тук издаде звук. Значи това е правилно. Да. Я сега това да видим. Добре, сега сигурно ще е средно. То ли е?
Да, то е. Значи сега сиропак сте това. Ако е такъв маршрут, ще е елементарно. Това е много... Сега сте онова там, нали? Чайте да проверим това. Да, сега сиро сте ето това тук. Нали? А не! Добре, значи онова е там. Както винаги. Най-близкото е последно. Нали? Добре, да провериме това този път. Добре, това този път не е. Сега сте е най-далече. Казвам ви. Знаех си. Сега сте е средното. Нали? Сега сте е средното. Казвам ви, сега е средно. Добре, да не е то. Мърдай, бе. Да, и пак е най-далече. Супер. Ама сме близко. Още 3 сахти. Ето, това е безопасно. Сега тук да видим. Добре, това не е. Тук. Добре, това е. Сега това. Добре, не е това. Маля, ако трябва помна пътя за навръщане, това сте е пълен кошмар. Защото аз до сега нищо не помня. Само знам началото. Добре, сега това ли е? Добре, сега сигурно ще е средно. Нали? А не. Как ме убива човек? Сега трябва да го правя от начало. Добре, хора, ето ни отново направих го целия път наново, както винаги по традиция. Умираме на последното. Какво е това? Видеокасетка. Вземаме я. Опа. И сега да видим какво има зад тази врата. System Operation. Аха! Сам махнахме чудовището паяка. И какво има тук? Аха, това е едната от трите части. Добре. Сега чудовищата ги няма, защото все едно от тези сахти глътнаха паяка, защото разбрахме какво е чудовището. Аз мислих, че е някакво съвсем ново, а той било паяк. Така че, сега отиваме до кралството и гледаме как да поправим асансьора с тази първа част и дали изобщо ние трябва да правим нещо. Така че, ако ви хареса за сега Гардан Бам Бам по рейчата и Фреди по рейчата, ударете по един лайк, за да разбера, че ви харесва и да знам, че искате да продължим. Така че, сега трябва да се върнем. Трябва да се върнем сега ето тук, но с магията на едитването се връщаме сега. И както ви казах, хора, с силата на едитването вече сме тук. Така че да видим какво трябва да направим. Този шериф казва, че трябва да видим дали частите за асансьора пасват. Мале, тази птичка колко е бърза. Трябва да отидем до краличета първо, бе, човек. Уи! Мале! Тези стълби са много по-високи, отколкото очаквам. Къде отиваш? Също, ние взехме касети, така че се изгледаме след малко. Следваме сега... Тази ограда пази наистина. Така че следваме птичета, защото тя е най-бърза и най-напреда за сега. Къде ти? Е там? Ако има нещо... Или зад тези порти. Защото сега зад тези порти... То портите ги няма, what? Вижте, то портите ги няма. What? Шерифа къде е? Той идва. Добре, сега какво трябва да правим? Как да го правим? Тук има нещо. Това са паячите. Ако искате го прочетете, си спрете на пауза. Шериф тук сме вече. Какво трябва да правим? Къде? Добре, 1 от 3. Сега къде трябва? Добре, трябва да отидем до краличета да си говорим. Но, първо искам да изгледаме тази касетка. Защото ми е чудно какво крие толкова. Така че, първо гледаме касетката, после говорим с краличета.
И да видим къде е втората част. Защото ми е много интересно. И ме чудо какво ще стане, ако то Джестър дойде тук. Защото това е нещо като безопасна зона, така го казвам. Добре, тук сме вече. И какво крие тази касета? Това не е ли от чаптър 2 края тук с тортата? Добре, вратите са се отворили. А не, тортата изчезна. Не са се отворили врати. И това без касетка. Нямам други, да, нямам други касетки. Сега нещо да се отворил. Е една врата, не. Добре, отиваме до краличета да говорим какво иска толкова. Да видим сега. Тя само е да ни даде наградата, карта е там. Това се е много добре, ако ни я даде. И то наистина това се е много добре. Какво искаш? Да, оправихме асансьора. Спокойно. Добре, значи тя мисля, че ще ни помага. Да бе, дай ми карта. Добре, ако искате да прочетете и това си паузирате. Да, ето. Казва ми да взема от синята key карта. Добре. Ако имат тук. Крие ли се тук нещо? Не. Добре, дай ми картата. Да, да. Кой приятел е дошъл, бе? Кой е дошъл, бе? Сава последното изречение казва, че е дошъл някакъв наш приятел наранен. И тя ни каза да отидем да го видиме, ако му има нещо. Кой е дошъл? Бамбан ли? Кой? Дори... Това се отворило, е там. Омага, хора, това се отворило. Кой е дошъл, бе? What? Кой е това, бе? Бамбан е дошъл, знаех си. Ой! И другите чудовища са тук. Добре, карта. When the queen mentioned having many visitors in one day, I knew it had to be you. Да. Listen, whatever happened to me, whatever I tried не doing може to да тръгна. you, just know it wasn't actually me. А кой е бил? I За was кое forced изобщо to obey говорим? without much thought. За битката ли? I tried communicating with you from afar for a reason. Now you know Сигурно the за true reason битката там, why. където Стингър Флин го пусна. Still, Може би I за want to това make it up to говорим. you. Какво? The queen filled me in on the situation with the elevator. I want to help with that. Искаш да I feel much помогнеш? more in control now. I'll come help you find the missing pieces of the elevator. Добре, благодаря. I just need to rest for a little bit and I'll meet you at whatever that station is. Добре. Моля карта. Благодаря. Каза ми да отида при Стингър Флин. Тук няма нищо. Добре, не става. На края на коридор, което е това. Скъпа мамо. Това го имаше в някаква друга част. Май в двойката тази картинка. Какво светна? Това е Стингър Флин. Нали? С толкова по-малък. И окото ти е наранено още повече. Има нещо. Ето там. Как да го взема? Добре, чакай, искам да мина да ти събуда. Така. И сега ще си отвориш окото. Добре. Сега пак ли се отиваме там в уния сънищата или каквото без? Ма що толкова по-малък? Don't worry. Нямаме нарани. Толкова си слаб. Ти. By not listening to me and leaving when you had the chance, you have made a great mistake. Брат, когато си тръгна. Finally, after managing to keep Josh under control,
You just had to come around and anger him. Ти си виновен за всичко. Ти Look where пусна your arrogance бам got бам. us now. Ти си виновен за A всичко. position where neither of us can get to the children. This is your fault. And Не, nobody твоя else's. вина е. I meant it when I said I would practice the safest of procedures. Да бе, But безопасно. regardless, I have something I want to show you. О, пак ли се отиваме в твоите It спомени, бе, sure човек? looks like you need it. Добре. Ето. Сега къв си ти е то луд спомен, ми кажи. Добре, всички сме тук. Oh, hi. You're up again. Това е след You sure катастрофата are a в sleepy миналата fellow. част. Agreed. Grab some of the vegetable snacks we collected indeed. Да, ето го то снак или ако е това they're all изобщо. finished. А, I already изяли have се consumed чипс. my share of the Добре, това ни е nutrients колата, of откак се Valley блъснахме в Slum. кактуса. Me Странно too. как от Sorry about пустинята that. сме дошли тука. Добре, сега какво правим? Пазим се от комари с този огън ли? Какво? На мен ли го даш? Какво това изобщо? I have never witnessed kindness coming from a spider before. Какво това изобщо бе, човек? Man, if Shabu Josh was here, he would have loved those vegetables. Да бе, Джумбо Джош тук не може да се I am събере. pretty content that he's not gracing us with his irritating presence. Why do you hate him so much? Sure, Колко he's got се some сбиха. anger issues, but overall he's pretty chill. We've had Не е our чил, fair брат, share of повярвай ми. altercations. Hate is one of the two emotions I'm unable to control. What's the second one? Да, верно. Sorrow. Сбуваш ли се? Not again. How is any being able to move past constant sorrow in a world like ours? Братче, гуш. Sometimes I feel like Тука we're видях all нещо, destined казвам. forever. We А each това have какво е, our комар plans или and какво? goals, but at the end Или of the day, светулки? it doesn't really matter. Nor can it undo the past or previous misery. Добре. Life is too short to be sad all the time, Stinger. Our lives aren't. Ма, вие сте Well, I don't know чудовища, what to вие tell you. живеете безкрайно. You know I'm not the best at this Не stuff. като нас хората. Maybe Nab or the captain can help. Да, капитан, какво ще кажеш ти? Captain? Той помълчи, както винаги. As expected. Да. А ти какво ни... What's that sound? Това Чучо Чарлз ли е? Защото сме играли Lots играта of other creatures reside in this и е ecosystem. същия звук. Това Чучо Чарлз влака ли е? Играл съм играта. Скоро ще снимаме на нея, Yeah, повярвайте but ми. what kind of animal makes that sound? Чучо Чарлз, нали? Help me! Чучо Чарлз! Мале! Взе бамбан! И пак отива се бие! И Стингър Флин се опитва. Брат! Чучо Чарлз и бамбан! Уоу! Напна, какво? Добре, и колата гръмна. Супер! Къде сме? А пак сме тук. Бам-бам, дали е тук? А чайте, той ни каза, че ще отиде да ни чака там при метрото или каквото е, не знам какво. Да, ето, няма го. Значи ни чака там. Там при метрото би трябвало. Но хора, много скоро ние ще се снимаме на Чучо Чарлз. Имам го на идея. Ще снимаме на Фреди Фазбер, на Гарден Бам-Бам, на Чучо Чарлз. Абе, много игри съм ви подготвил. Да, ето го. Where have you Бам-Бам. been? I've been waiting for a В while. тъпия спомен на The Стингър next Флин. piece that we need should be at the second station, the feeding Да, section. фидинг сектор. Много хора, смятам този епизод да е до тук. Ако ви е харесал, ударете по един лайк, абонирайте се. Но това беше от мен, хора. Чао!